Проплаках и вдишах дъх на мама и мляко. Издишах 9 месеца ритъм в утробата на земята. Вдишах живота, слънцето и луната. Издишах силата да си стъпя на краката. Вдишах звездите, морето, мечтата. Издишах детството и се спуснах по реката. Вдишах съдбата в ново тяло пременена. Издишах и усетих. Аз съм Вселена. И ти си Вселена. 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 Вдишах гората, издишах дома. Стана ми тясно и вдишах жадно света. Издишах на дома дима. Поисках да имам. Взех още природа. Да се спра да вдишвам не мога. Искам още. Още. И още. Да дишам те. Да дишам те. Да дишам те. Още. Издишам. Транспорт, търговия, туризъм, тецове, фабрики, инвестиции, нихилизъм. Вдишвам. Пари, кола, пари, но съм и люти. Запушвам си носа, светът ми се върви. Издишвам. Икономически растеж. Вдишвам. Люти, в дроба ми се забиват милиони гли. Издишвам. Конкуренция, алчност, игри. Вдишвам отново, няма как. Пожари, пушек и мрак. Издишвам и вдишвам, но боли. Кашлям, задавям се, спри! Дишам да спра. Вдишвам тъма. Издишвам светлина. Промяна. Ако не сега, то кога? Да гълтаме. Още.